изход. Цялото ми семейство е все още там. И се връщам, когато мога, обаче снимките понякога не ми позволяват. Има милиони последователи от целия свят след ролята си на Елена в хитовия сериал «Дневниците на вампира». Предстои да я видим в хитов екшен «Редом до Вин Дизел». Гледайте ме в 3-те хикса. Очаквайте ексклюзивна среща с красавицата Нина Добрев петък, 20 януари, само в предиобед.